Тези 5 навика промениха живота ми. Здравейте, аз съм Галина и днес ще си говорим за нещата, които правя всеки ден, които ми влияят изключително позитивно и които искам да споделя на вас, за да може и вие да ги имплементирате в дневната си рутина и да видите разликата. Ако се чувствате объркани, изгубени, ако се чувствате, че си губите дните, че не живеете на пълния си потенциал и че не си постигате целите, това всъщност може да се дължи на факта, че нямате изградени навици, които да ви бутат напред, а имате такива, които да ви бутат назад. Ще направя видео скоро за навиците, които ви дърпат назад, но мисля, че сега е по-добре да си поговорим за тези, които ще ви помогнат да стигнете от мястото, на което сте, до мястото, което искате да бъдете. Искам като за начало да кажа, че аз съм човек, който винаги е имал навици. Никога не съм имала проблем с това да поддържам навиците си, но знам, че за много хора това е страшно трудно и за много хора, които никога не са имали навици през живота си и които не са свикнали да поддържат един лайфстайл, е трудно сега да се пригодят към нещо ново и да го задържат това нещо във времето. Но един хак за поддържане на навиците, просто си ги записвайте и всеки ден като чеклист си правете, в който да маркирате дали сте си изпълнили задачата за деня или дадения навик, който искате да спазвате. Като го правите това всеки ден в продължение на дълъг период от време, всъщност това нещо се превръща в навик и вие ще започнете да го правите автоматично. Така че ако това ви притеснява, че не може да изграждате навици, помнете, че винаги може сами да си записвате какво трябва да направите в определен период от време, за да може вие да го изградите това нещо като навик. Ако наистина вярвате, че не можете да изграждате навици, мисля, че е време да прочетете ето тази книга. Това е Атомни навици на Джеймс Клиър и тази книга е буквален бестселър, помогнала на изключително много души и мисля, че е написана много лесно и разбираемо. Доста лесно се чете, така че не мисля, че ще е проблем за който и да е да я прочете. Можем направо да започваме. Сега ще ви кажа точно 5 навика, които ме държат в такава форма, физически и психически. На първо място аз чета книга всеки ден, като дали са 10 страници или 20 страници, не си поставям такива ограничения, честно казано, но ако не обичате да четете, ако не ви е навик, може би трябва да започнете с първоначално поставяне на някакво ограничение или на някаква цел по-скоро, че трябва да прочетете поне 10 страници днес. Уверявам ви, не е трудно изобщо и не отнема много време. Но това правило е хубаво да се спазва, когато книгите са за саморазвитие. Естествено е хубаво да се четат всякакъв вид книги, но книгите за саморазвитие не само ви обогатяват, дават ви абсолютно всички други ползи, които ви дават четенето, но те ви развиват и мисленето, докато когато четете някакви любовни романи, криминални истории или каквото и да е, единственото, което правите е да си обогатявате речника, което също само по себе си е страхотно. Но ако мислите да инвестирате това време в четене на книги, ви съветвам да са такива за саморазвитие. Също така съм обещала да направя и видео за това, кои са ми любимите книги за саморазвитие, така че това видео идва. Но сега ще ви покажа набързо последните, които съм прочела, които наистина са ми помогнали много. Като това са малко по-трудни четива, тези двете. Ето тези двете. Тези книги са на Джордан Питърсън и са 12 правила за живота и продължението на 12 правила за живота. Това може би са книгите, които ми е било най-трудно да прочета и да завърша през целия ми живот, наистина. Първо, защото са написани с много дребен шрифт. Второ, защото Джордан Питърсън е човек, който има такъв интелект и такъв изказ, че самите му изречения са доста сложно написани, с сложна лексика и наистина ти трябва време за да вникнеш. Дори в един момент, ето тази книга ми беше станало досадно да я чета към края, защото трябваше да се спирам на почти всяко изречение и да го осмислям, за да наистина вникна в смисъла. Но тези книги са нещо уникално. Наистина ги препоръчвам с 2 ръце. Аз съм ги прочела само по един път всяка, но когато завърша книгите, които съм си поставила като цел да прочета, ще се върна задължително при тези 2 и ще ги прочета наново. И другите 2 книжки, които в момента чета, са тази "Момиче за милиони" и "Мръсни гени", като тази книга е доста биологична
и е страхотна за хора, които искат да водят здравословен начин на живот. Просто вътре има наистина много полезна информация, която ви съветвам да прочетете, тъй като ежедневието и живота, който живеем, ние се живее в много замърсена среда заради индустриализацията, заради всички вредни газове, емисии, които дишаме от автомобилите, от заводите покрай градовете ни. И тази книжка помага много за това човек да има вътрешно спокойствие, че всъщност прави всичко, което може да се грижи за състоянието си. Страхотна за жени, които искат да мислят малко извън рамката и които не искат да се примиряват с неправилно отношение към тях. Общо взето, четенето на книги ви обогатява речника, мирогледа и просто ви кара да се чувствате и да мислите много по-позитивно. Просто е страхотно, когато една жена влезе в стая, пълна с интелигентни хора и тя знае, че зад гърба си има доста прочетени книги, доста знания, силна личностна позиция и самоувереност. Вторият навик, който промени живота ми, е това да тренирам всеки ден или през ден. Като аз тренирам от 4 години, мисля, че вече 4 години и нещо, и то не е определен спорт, ами просто фитнес или някаква физическа активност през деня, било то пилатес или доста крачки правя. Това нещо не само ти помага на психическа основа, а и на физическа. Когато тренираш, се чувстваш много по-добре, много по-енергичен, тялото ти естествено е в прекрасен тонус и намаляваш риска от доста заболявания. А за психическите ползи от тренирането дори не мисля, че има нужда да коментирам, защото всички знаем, че когато отидеш някъде на тренировка след тежък ден, много се разтоварваш. И общо взето спорта ти помага земята да не ти избяга под краката. Поне за мен е така, поне аз така го приемам и мисля, че това да се грижиш за външния си вид, да се грижиш за състоянието на тялото си е нещо изключително важно. Затова това е един навик, който трябва да присъства във всяко едно ежедневие, наистина. Като не е задължително тренировките да са неприятни, не е задължително да бъдат изключително тежки и непоносими, може да тренирате по абсолютно всякакъв начин, може да е пилатес, йога, само разтягане, може да са само крачки някъде в парка. Просто е важно да отделите това време от деня си, да може да се грижите за тялото си и за себе си. Това е време, което вие да отделяте на себе си, в което да се абстрахирате от работата, от всички хора в живота ви, които може би ви напрягат. Просто да отдадете това време на грижа за себе си. Третият навик, който е много важен и който много трудно хората се учат да придобият, е това да изказваш и да изразяваш благодарност всеки ден за всичко. И какво имам предвид под това? Има хора, които всеки ден, единственото нещо, което правят, е да се оплакват по цял ден, как нищо не им се случва в живота, нищо не им върви, нищо не става така, както те искат. И това естествено не само, че е лоша енергия, която те изпращат към Вселената, те тази лоша енергия получават обратно, но и това е натоварващо за организма на физическо ниво и тялото започва да поражда болести, всякакъв вид. Това да си негативен постоянно да се оплакваш и постоянно да искаш още и още и още, без да гледаш всъщност какво ти е дадено и ти е поднесено ето така, е нещо изключително вредно. Затова всеки ден е важно да се спираш то за 1, 2, 3, 5 минути и да си казваш: аз съм благодарен, че имам това и това в живота си. Най-малко трябва да бъдем благодарен, че имаме покрив, трябва да бъдем благодарен, че имаме храна, че имаме чиста вода и че имаме възможност да си движим тялото. Това са най-скъпите неща и това са неща, които много малко от нас оценят. Това са неща, които всички всъщност забравяме, защото искаме и преследваме заради бързото ни ежедневие, преследваме огромни цели, което е страхотно, но е хубаво да забавим за момент всеки ден и да отдадем това време на благодарност. Казвайки на Вселената и на висшите сили колко сме благодарни за това, което са ни дали, те ни дават още от него и така сами си навличаме спокойствие. Вибрацията, която човек излъчва, когато е благодарен, е тази вибрация, която успокоява тялото и е тази вибрация, която ви поставя в нагласата, че всичко ще бъде наред, че живота ви ще се стече както искате. Просто това да бъдем неблагодарни е изключителен негатив и не трябва да присъства в ежедневието. За това да изразявате благодарност може да става на хартия, когато се събудите, може да става когато си лягате, може да става с медитация, без значение. Може да си записвате на телефона всеки ден за какво сте благодарни, но трябва да присъства в рутината, за да може да не се самозабравяме.
Четвъртият навик, който аз имам, който ми помага да стоя организирана, е това да си записвам всички задачи и всички цели. Като какво правя аз? Всеки ден си записвам задачите за следващия ден и си отмятам задачите за този ден. И това ми маха излишния стрес от главата, защото когато аз не си записвам задачите, всъщност постоянно се чудя какво имах да правя, сега дали да не забравям нещо. И това е един излишен стрес, който ме натоварва и който не искам да присъства в моето ежедневие. Затова всяка вечер сядам и се записвам какво имам да правя утре. И когато дойде утре, аз знам, че си имам всичко написано. Дали ще успея да го свърша, се зависи изцяло от мен, но аз знам какво имам да правя и какво трябва да направя този ден. И мога да ви кажа, че най-умните и най-успешните хора винаги си записват всичко, защото така те стоят организирани и така осигуряват успех. Също така, не само задачите, хубаво е да се записвате и целите. Примерно целите за седмицата, целите за месеца и целите за годината, за да знаете какво искате да постигнете и да видите къде се намирате по този път и дали се движите в правилната посока. Защото е много хубаво човек да има възможност да си даде равносметка върху лист хартия. Дали се е справил с това, което иска да се справи и дали е постигнал целите си. Съответно, не е страшно, когато не сте постигнали целите си. Страшно е, когато не правите нищо, за да ги постигнете. И затова е хубаво те да бъдат записани и да има нещо, което да ви напомня всеки ден, че трябва да свършите определена задача. И на пето място е приемът на вода. Точно така. Това е нещо, което много от нас пренебрегват. Изключително много хора пият недостатъчно вода и страдат от всякакви последици на това, но когато пиеш достатъчно вода, ти пречистваш организма си достатъчно добре, снабдяваш клетките с достатъчно вода, съответно те могат да функционират правилно. Когато те не функционират правилно, всички знаем до какво води това, до какво състояние на организма води недостигът на вода. Между другото, преди 2 години, мисля, че 3, и аз не пия достатъчно вода, пиех по литър и половина на ден. И тогава реших да започна да пия по 3-4 литра вода на ден. Какво се случи? Отслабнах, изхвърлих се излишната вода от организма, която бях задържала, която беше доста. Лицето ми стана по-дефинирано и общо взето започна да се чувствам много по-добре, когато почнах да пия повече вода. Така че ви съветвам вие да го правите. Това е нещо изключително лесно. Всъщност, да, аз съм питала всичките си приятели защо не пият вода. Защото забелязвам, че ние излизаме и аз изпивам примерно едно шише литър и половина. Те изпиват 100 мл макс и ги питам защо. Как го правите, изобщо как оцелявате на толкова малко вода. Те ми казват, че просто, примерно, не обичат вкуса на водата, не се сещат да пият вода, забравят. Уверявам ви, че в началото, да, ще е малко неприятно да трябва постоянно да се наливате, но след това организма почва да си го изисква и той всъщност изисква правилното нещо, така че вие сами ще се сещате да пиете вода и сами ще искате да пиете вода и сами ще виждате ползите. И тук искам да ви дам един бонус съвет. От тази книга аз научих изключително много за нашите гени и всъщност видях, че всички хора почти имаме замърсени гени. Това е напълно нормално, не е нещо страшно. И всъщност от тук разбрах, че един от главните гени, който е отговорен за поддържането на правилното функциониране на повечето процеси в тялото ни, когато е замърсен, започват да се образуват всякакъв вид болести. Нещо, което много помага с изчистването на този ген, е това да се ядат повече листни зеленчуци. Така че това ми е бонус съвета към вас. Към всяко хранене се пробвайте да добавяте листни зеленчуци. Хубаво е да са тъмнолистни, нали, при възможност, но просто да има салата. Защото не знам дали сте забелязали, но ако имате замърсен ген, един от тези гени, за които се говори в книгата, най-вероятно сте усетили как след като хапнете салата, се чувствате много по-добре. Така че ви съветвам към всяко хранене да се опитате да добавяте салата, защото не само заради всички витамини и минерали в листните зеленчуци, а и заради другите ползи за организма и за процесите в тялото. Та за това видео книгите, които ви препоръчвам, са Мръсни гени на доктор Бен Линч и Атомни навици, защото говорим за навици. Така че прочетете двете книжки, ще научите много неща. Може това да са книгите, с които започвате първия навик, да четете по 10 страници от книга на ден. Много, много ще се радвам, ако тези съвети ви помогнат и ако всъщност ги спазвате и сами видите разликата. Повярвайте ми, тя е уникална. Започнете с тази книга, изградете си навиците и вижте как живота ви наистина се обръща към едно по-добро място. Ако искате да научите малко повече за това с какво се занимавам, може да видите това видео тук. Ако искате да научите малко повече за мен, може да видите това видео тук. Ако ви харесва такъв тип образователно съдържание, ако искате да виждате още такива видеа и имате предложения за видеа, може да ми напишете в коментарите. Може да харесате и да се абонирате, за да се видим отново. Благодаря ви, че останахте до край. Чао, чао!